Миналото лято 3 дни дъжд без спиране. Първо мокри петна, после прокапва тавана, после влага по стените. Реших да звънна на братовчет ми и ми каза: Познавам един майстор, ще го оправим, нямаш проблеми. После звънах на съседа и ми каза, че е познавал един майстор. И знаеш какво стана? Изгубих си цялото време. Много хора се питат: а защо да плащам на фирма, като мога да си го направя сам? Ами ако ме излъжат? Ами ако ми направят и половината изчезнат? Аз вече зададох тези въпроси и вече разбрах какво губя, когато не работя с такава фирма. Нека ти представя DaniBuild BG EOD. Те ми обясниха всичко, от първия оглед до последната керемида. Направиха безплатна оценка, разчистиха старите участъци, подмениха всичко с нови материали и дадоха гаранция за труда си. Работиха чисто, тихо и точно както ни бяха обещали. Ако ти предстои ремонт на покрив, не чакай покрива ти да протече, за да реагираш. Бъди се на този номер и ще получиш до 20% отстъпка от крайната цена.